Между другото, Павка не може да ги джобим. След като си платят, може да почнем да ги пием и да ги джобим. Ами не чакам Павката и Никито. Да наименувам ли магазина Корнер, брат? Да, я го наименуй, дали ще излезе? О, да! Ела отпреди. Така ли? Точно така. Но Не, човек. Мали колко си грозен. Всички сме еднакво грозни. Защо си грозен? штоквам кокосово мляко. А къде е нокаут? Не знам. I am moral support. Аре бе, какво правиш? Защо не играеш? Не знам с какво да помогна. И нареждай бе. Сложих кокосово мляко. Кое? Кое? Ето и горно. Хладилник. Аз го наричам хладилник. Та се обик от човек. Добре, чакаме. Павка, къде си бе? О, брат, то Ще режеш там, дето... Ето го. Ето го Павката. Видите. Павка, ела. Само вземи един брум. Бой да Чакай, ела. Чакай, Павка, вземи един брум. Трябва да ръбим Павката. Да се хваля тук. Не, така Бой! Само че какво правим с празнички кутии, някой знае? В гарбич, отзаря има гарбич бин. Къде? Среща. А, Среща. И сме сигурни, че празнички кутии ги хвърляме. Не. Нас Не. ги. $9. Връщам един. Чудесно. Служителя на месеца каза, опа. Така, тая е хубава нова. Ще играе до парата, Служителя на месеца, бе. Погледни. Минус 1300, чакай. $1000 сме направили само. Добре. Хора, нищо не са, да. Не. Виж, Така е винаги в началото, първите 5 години е така. Първите 5 години. 8:30 е, дебила отвори, ние сме в центъра на Нью Йорк. Дебила. Дебил. Човек не знам, аз тук ще направих $84 вложия си. Надявам се всичко влиза в касата. Разбира се. Аз ако ще не гледал как дойде тук да пада. Слушайте на месеца с пълна. Като че може да прибирани пъти. Нокаут създава теншън. Как с пълна, брат, и беше за стримането. Имаме буклук! Някой да изчисти буклука тук. Виждаш ли ма как прибил хората? А тя казва нещо. Си купите нещо? Не могат да си тръгнат, ако ги райпа. Добре, чакай малко, Добре, време да те обучим. Oh shit. Какво първо провокте, че е бой с метлата? Yes. За някакъв шеф ли се мушката? Аз съм охранител на камера. Аз съм директно Виж как си до Англия. директно след Бери Лери Тири, аз съм заместник на Еджо. Йо. Погоди. Не ми кажи, че купи още. Да. Чудно ми колко голяма ще стане купища, дали ще дойдат до мене. Най-вероятно сме в Нью Йорк. В Да, смисъл, ама- хот-дог станд. Много е странно, защото имаш влак над пътя и тя някакво, где знам, апартамента ти погледаш през прозореца и виждаш пътя за шибания влак. Да. И Спайдермен върху влака. Чудно ми колко голяма ще стане купища, дали ще дойдат до мене. Да, кой е брат? Олеле, погледнах към кутиите